1 милион лева струват на ЧЕЗ авариите от последните месеци, резултат от тежките метеорологични условия. От дружеството съобщават, че това, както и редица регулаторни решения и сложни процедури за строителство и въвеждане в експлоатация на обекти, поставят компанията в затруднено положение. В компаниите от групата на ЧЕЗ остават 68 стотинки на всеки 100 лева сметка. Дали вярвате или не, това е факт. Поради тези причини от ЧЕЗ предлагат конкретни стъпки. Нов подход към строителството, поддръжката и експлоатацията на мрежите, а не увеличение на цената на тока. Нито една от компаниите от групата на ЧЕЗ не е искала увеличаване на цената на тока. Това е един мит, който битува в публичното пространство. Затова компанията възнамерява да инициира разговори за законодателни промени при строителството на всяка една градска инфраструктура – енергийна, водна или пътна. Ние ще излезем с конкретни предложения, свързани с облекчаване на процедурите, които се изискват за разрешителния и съгласувателния режим. Те понякога отнемат до 3 години от момента на проектирането до момента на изпълнението на даден обект. Това, разбира се, е срок, който е много дълъг. От дружеството обясниха още, че има дългосрочни програми за подобряване на качеството на услугата, сред които и за селата Горни и Долни Лозен и Мировяне. Там в момента има два проекта, които са стартирали 2012 година, началото на 2012 година и все още върват съгласувателните процедури. Всичко това го казваме, за да уверим и нашите клиенти, че нещата стават в такава посока, в по-нов порядък. Именно съгласувателните процедури, а не изграждането на електроразпределителната мрежа е забавило реализацията на проектите, обясни Станчев. През 2014 година компанията е получила разрешително за строеж за проекта в Лозен. За Мировяне все още се чака разрешение. Там се предвижда изграждането на трафопост, който да подобри качеството на тока, но даването на петно за строеж се бави вече 3-та година.